партия Атака, бяхте част от него, вече всъщност не сте част от управлението, нали така? На практика не съм, защото аз не участвам в коалиционните съвети, там където се взима някакво решение коалиционно и им после се прилага през парламента. Всъщност бях изваден, изтласкан, бях изключен от комсомола, както се казваше едно време, от другарите партийни секретари Симеонов и Каракачанов. И с така мълчаливото съдействие на ГЕРБ бях елиминиран от тази коалиция, макар че там бяхме сложили подписи трите партии, заедно с ГЕРБ. И в това споразумение имаше много ясно равнопоставеност. Това сега го няма, но дето се вика, няма да се жал. Се репресиран? Няма да се жал. Ами, репресиран. В никакъв случай даже ми е забавно, защото тези, които го направиха, смятат, че са се отървали от мен, а то не е така. Много е трудно да се отървеш от мен, защото аз съм последователен, аз съм такъв, какъвто бях като млад, бунтар. Сега съм същия. Що го казвам? Защото в днешно време виждам и реагирам срещу много двойни стандарти, лицемерие, преправяне и така нататък, както го правих като съвсем млад в оная система. Тогава. Дайте пример сега за такава ваша реакция, когато реагирате срещу нещо, което според вас е неправилно, несправедливост или двоен стандарт. Ами като се почна от критиките към моите партньори, които те ги приеха на лична основа и решиха, че аз нещо ги мразя. Глупости. Как ще хъба енергия да мразя? Това е ужасно ангажиращо нещо. Аз просто им посочих, нали, не правете така, защото когато си вице-премьер или министър, ти си натоварен с една отговорност, която трябва да те задължава да правиш неуправени неща. Никой не беше казал предварително, примерно, ако Валери Симеонов беше казал, че като стане вице-премьер, ще затваря заведение, ще отваря туалетни, може би нямаше да подпиша това споразумение. Ако Каракачанов беше казал, ще продавам имоти на цена под пазарната, също може би ще се замисля. Но това нещо, това го нямаше предварително и аз се надявах, че те като застанат на тия постове, то тогава мисленето им ще застане на това ниво. Не можех да знам предварително какво ще се случи. Значи няма как да видиш кой има в една къща, ако не влезеш в нея. И когато видях какво става, какво правят, започнах да посочвам техните неправилни действия с цел управлението, което сме застанали заедно, да не бъде девалвирано, да не бъде, да не се срине, да не стане посмешище. Е много важно това, защото когато си по-малкият партньор, винаги ти си ти отнасяш повече негатив политически. По-големата партия, тя ще се оправи някакси, ще вземе изборите, ето виждаме ГЕРБ си взима изборите, само че за патриотите вече социолозите казват. От тази гледна точка... А бяхме трета сила. Изместихме ДПС. От тази гледна точка, мислите ли, че това правителство ще изкара мандата си до край в този си състав? Вероятно ще го изкара, защото е в интерес на повечето участници. Защото господин Каракачанов каза, че ластика много се опънал, после каза, че вече се е отпуснал. Не знам това с ластика. Той, според мен, самият той опава ластика до доста голяма степен, защото пак казвам, ако той предварително беше казал, аз тук ще сложа хора, които ще взимат пари за паспорти или пък такива, които ще си искат комисионни, съвсем друго щеше да бъде отношението към него. Така че, кой опава ластика, не е... Но по-скоро мислите, че ще изкара. Не безадресна. Ще изкара до края на мандата. По-скоро ще изкара, защото един служебен кабинет, назначен от господин Радев, би коствал много на всички партньори. Патриотични. Не знам дали се включва в това число, защото сега някой казва, да, ти имаш също участие в управлението. Да, аз съм предложил хора, но по никакъв начин не съм предлагал хора, които да са свързани с, така да кажем, да търсят изгода от позицията, в която съм ги предложил. Вие предложихте, има предвид партия Атака, предложи, сега ви връщам към темата за приватизацията, Национално бюро за разследване на приватизацията. Ще има ли обаче конкретно законодателно предложение в това отношение? Да,
може да се оформи такова предложение, съобразено с законови норми, с това, кое е възможно по закон да се направи. По принцип, това е наша тема от 2005 година. Сега тая година ще отбележим 15 години партия Атака. 15 години, в които всъщност аз учредих една партия, която беше, тя отговаряше на искания на хора. Тя не беше някакъв замисъл, такъв сега нещо ми се е присънило, се събуждам, правя партия. Не. Това беше след дълги, дълги години на публицистика, на писане на статия, на водене на предавания, в които хората казаха, да, това, което казваш, което пишеш, аз го възприемам, одобрявам го, направи политическата форма, за да можем да я следваме. И аз се направих през 2005-та. 15 години сега ще отбележам, април месец, след месец от създаването на партия Атака. Аз мисля, че тази партия оставя една следа в българската история, защото дори да не е взела властта да управлява, тя е оставила един белег като дръскотина в паметта ни, както казваше поета Борис Христов, в който белег е напомнянето да се замисляме, да мислим в какво. Тя беше също с една съпротива. Аз се направих като един бунт срещу това, че България беше колонизирана и някак си хората имаха нужда да разберат, че те са поставени в ситуация, която не е добра, не е хубава, не е справедлива. Ние заслужавахме това. Обаче, вие казвате, ето аз първо бях журналист, говорех, пишех и след това ми казаха да направя партия, обаче не ви се струва, че и сега по същия начин се получават нещата. Вие говорите някакви работи, да, вече не от телевизионни и радиостудия, но от парламентарната трибуна, вече като депутат или сега общински съветник, обаче също не се променя кой знае какво. Ето казахте за приватизацията от 2005-та, вие говорихте, че тя е несправедлива. Сега го повтаряте, искате национално бюро, обаче едва ли нещо ще се промени. Да, сега много хора казват, вече е късно. Господин Гешев възложи да бъде направено разследване. Това е добре, че той се зае все пак с темата. Какво ще излезе, ще видим, но е хубаво да се занимаваме с тази тема, защото тази тъй наречена приватизация доведе до резултата. Българите да сме, както се води по статистика, най-бедни в Европа, с разрушена индустрия и с основна професия за момичетата продавачка в мол, за момчетата охранител. Това се оказа от една индустриално развита държава. Ние бяхме такава. С всичките недостатъци на предишния строй, аз съм го критикувал и него, но от дистанцията виждам, че имало е база, изградена база, която можеше да се доразвива, а не да се съсипе. Много от съсипията стана с външна намеса. Това не трябва да го забравяме. Това не е само вътрешна работа. Не е... Външна намеса чия? Ами външна намеса на световната, как да кажем, световното политбюро. Тези, които се смятат за господари на света, те са създали съответните институции, МВФ, Световна банка, други институции. Те дойдоха тук и казаха, вие трябва да приватизирате. Аз имам такива конкретни данни, още по времето на Жан Виденов, това между другото една от причините да падне е това, че той отказа тогава на делегация на МВФ, което му казват сега, тук трябва да се приватизира този сектор и даже ще ви кажем кои компании ще ги вземат. И той каза, чакай да помисля малко, така ли? И му спретнаха Майдан и каквото се полага. Значи, в това отношение тези външни сили са изпедепсани. Те могат да организират майдани, ние го виждаме и в днешно време. Това беше в арабски държави, в африкански държави, в Украина, къде ли не. Цветни, оранжеви, всякакви революции, те се организират по един и същи начин от 50-те години някои служби не са се променили. А може ли господин Борисов да стане жертва на някакъв майдан? Разбира се, че може. Ако при какви условия? Ако се окаже, че не е достатъчно харесвани и удобни от тези външни сили, то може да стане жертва на такъв майдан. И това е... Изобщо не е трудно. Това е много лесно. Значи организираш недоволни групи, хора, финансират се протести и докато, нали, накрая се кажем, ето това управление е нежелано. Тук няма нито обективност, тук няма реален анализ. Просто се слага черен печат и се казва, този трябва да бъде сменен или това правителство трябва да бъде сменено. Не е никак трудно да се организира такова нещо. Той, затова го гледам, че прави
доста балансирани стъпки. В това отношение има природна дарба и за сега се справя. Тоест успява да балансира примерно между Русия и най-общо казано Запада, Съединените щати. Ами то не е точно това. Това е малко черно-белия поглед на Русия и Запад. Не. Той по-скоро да балансира между това да бъде на власт и да прави също време някакви конкретни неща, защото това да управляваш, да си на власт е тежка физическа работа. Например, ние с теб сме горе, защото се познаваме, сме пишещи, четящи хора. Ние сме по-скоро тип интелектуалци. Ако ни поставят в позиция, в която трябва да управляваме, трябва да играе, че това е една тежка физическа работа, в която всеки ден трябва да решаваш, да оправяш някакви неизправности. А в крайна сметка управление няма. Аз в всички тези години в политиката, което смятам за един епизод от живота ми, защото аз съм преди всичко човек на словото, на изображението, на изкуството. А това беше един епизод от живота ми. Уверих се, че политиката не може да направи чудеса. Тя не може да направи справедливо общество. И то по принцип не може да всички да са щастливи, всички да са прекрасно поставени и така нататък. Това е невъзможно. Може да решава някакви въпроси и да предпазва от големи сривове. Общо взето, това е смисъл на политиката. А къде според вас е по-важна работата, в парламента или в общинския съвет, където сте сега? Еднакво е и важно, и неважно, тъй като в парламента толкова години видях, че ако ти всъщност изпълнителната власт е важната, и общински съвет, и парламент са тип избираеми общности, които ако ти си примерно в опозиция или си извън управляващата власт изпълнителна, години наред съм бил в парламента, да, казвам някакви неща. Да, те са хубави, те са полезни, но си стоят в чекмеджето и не се придвижват. Аз за толкова години като опозиция в парламента имам едно единствено нещо, което се прие и се гласува. Това беше да не се продава земя на чужденци. И на следващите 2-3 дни и двете големи групи БСП и ГЕРБ се отказаха от гласуването си и казаха, че са сбъркали, защото пак някакви сили се намесиха, не знам какви са външни, и се отдръпнаха от това. Тоест, за да прилагаш наистина това, което си написал като идеи, трябва да имаш изпълнителната власт. Там обаче пък застава въпроса, че никоя страна не е изолирана. Ти не си абсолютен владетел никъде. Не можеш да налагаш това, което искаш, ако... Тоест не можеш да спечелиш изборите, ако нямаш външна подкрепа, така ли? Не, говорим за това, ако си ги спечелил вече. Примерно ти си ги спечелил, направил си правителство. И искаш да приложиш, да кажем, идеята на Атака бяха да излезем от този колонизационен режим. Да върнем някакъв суверенитет в икономически план, да може да решаваме наши въпроси, наши проблеми, без да идва сенатора Маккейн и да ни казва няма да правите този проект или пък ще правите риквоз. Е, това обаче свързано с опасността веднага да бъдеш обявен за лош, за диктатор, за недемократичен, да започнат майдани, но и ако това не е изгодно на тия, които всъщност си играят на господари на света. Те си мислят, че са такива. Има един господар, създател на всичко видимо и невидимо, Господ Бог, но тези, които си играят на господари, смятат, че трябва да дирижират нещата. И не е трудно за тях да свалят един министър-председател, ако той им е нещо неудобно или не смята, значи, че... Значи, нашето правителство, след като не го свалят, значи то е удобно, така излиза. Да, така изглежда. Така изглежда и в... Ние нямаме много голям избор. Значи, България може да лавира, но не чак толкова много. Все пак това е изкуство. Да можеш да лавираш, да запазиш страната от големи катаклизми, защото тук можеха да се разиграят и кървави, нали, епизоди, какво ли не още. Сега ни подминава бежанската вълна. В момента се говори, че сме запазени от тази вълна. Значи тук, ако позволиш, мога няколко думи да кажа, защото
винаги ме е възмущавало двойния стандарт и лицемерието. Говори се за бежанци, но не се казва каква е причината. Кое причини това? Кризата в Сирия. Това не е природно явление, това не е есенна слона, аз не го валеш. Това е криза, която е причинена от точно определени външни сили. Кои бяха те? Саудитска Арабия финансираше и въоръжаваше банди от наемници с, разбира се, благосклонното участие на САЩ, на службите на САЩ, Израел, на емирствата. И всичко това нещо започна да подкопава управлението на Асад, което е законно управление. Той е избран законно с избори. Нали? Той не е дошъл с преврат в Сирия. Защо и това, тези хора бяха обявени за бунтовници, за борци за свобода, така както муджахидините, които бяха създадени от службите на САЩ и сега вече са проблем, още по време на Афганистан, на тези събития. И всичко това беше представено като криза в Сирия. Все едно някой не иска това управление и тези бунтовници или борци за свобода в кавички, всъщност бяха наемници. Между другото, много от тях бяха бели хора от скандинавските, от Канада, от европейски държави. Blackwater, спомня си, това е частна армия, която участва в свалянето на в кървавите събития в Украина. Такива наемници има. Според вас, защо се стигна до там, че тази вълна беженска и имигрантска ни пропусна? Само добрите отношения между господин Борисов и господин Ердоган ли са причина? Ние се занимаваме с последствията, не виждаме центъра, не виждаме корена. Значи, първо трябва да си обясним корена. Кое предизвика събитията в Сирия? Кое предизвика разрушаването на държави като Либия, Ирак? Абсолютно разрушени, унищожени. Ирак е една древна цивилизация. Всичко това беше създадено с геополитическо лицемерие. Спомнеш си как в Ирак беше казано, че Садам Хюсейн има оръжие за масово унищожение. След това се оказа, че няма. Извинявайте, сбъркахме. Само, че през това време бяха убити стотици хиляди, разрушени. И какво стана в Ирак? Примерно сега ще отидем до Сирия, но те трябва да свършваме, обаче имаме само една минута. Защо сега България защо няма? Защо не пропусна? Защото може би не е интересно България да бъде обект. Все пак Борисов и Ердоган направиха отношения съседски, които не са за пренебрегване. Това за сега върши работа. Колко време ще върши, не знам. Но общо взето Ердоган е допълнителен фактор в тази игра. Той използва това, че може да заплашва с тези чужденци, с тези бежанци. Те не са 4 милиона, те са много по-малко, но освен това не са повече от 90% от тях не са сирийци. Ердоган, Турция отвориха вратата, те направиха визов режим много улеснен за всички мюсулмани, които искат да играят ислямски център в този регион. И отвориха вратите и там това са пакистанци, афганистанци, от Африка, какви ли не хора. Да, т.е. това не са сирийски бежанци. Но ние за сега сме опазени. Ние сега сме опазени и все пак това трябва да се зачете като постижение на премиера, защото той лично го постига. Как го постига, той си знае. Има неща, които не излизат наяве, но важното е, че сме опазени.